There was a time when unexplored areas on maps were marked with the phrase Hixan Dracones, Hibi dragons. In the darkness of the day, I'm gonna find my own way. Hidden places, dark, mysterious, even dangerous. Where it was believed monsters lived. The fear of encountering them discouraged people from exploring these unknown regions. Today, there are no more places left to discover beyond what is yet to come. And although many insist on imagining a tomorrow full of shadows, fears and dragons, there are those who see something fascinating in the darkness. Пореден концептуален автомобил, този път на щанда на Купра. Dark Rebel е изработен на 3D принтер Showcar, създаден в виртуалното пространство с помощта на 270 000 идеи на известни и не толкова известни фенове на марката. Според Уейн Грифитс, главен изпълнителен директор на Купра, благодарение на страстта и креативността на почитателите на марката, успяхме да превърнем една от най-мощните ни мании в истински шоу автомобил. Купра Dark Rebel е максималната провокация на дизайна на Купра. Това е бунтар с цел да докаже, че електрическите автомобили в бъдещето могат да бъдат секси и емоционални. Резултатът е 100% електрически двуместен спортен автомобил с архитектура Shooting Brake и загадъчен външен течен цвят на карусерията. Според Хорхе Диес, ръководител на дизайна в Купра, Dark Rebel представлява най-добрият израз на нашето ДНК на Купра, но сега без ограничение, кола с една мисия – да стимулира емоциите ви. Дизайнът на екстериора на спортния автомобил с електрическо задвижване е дързък и интригуващ. Острите ръбове и линии чудесно показват характера, а иновативното оборудване в салона с волан с правоъгълни форми и спортни седалки с интегрирани стъклени подглавници, медни вложки и 3D плетиво пренасят водача в игрова атмосфера. Шоукарът с мощност 450 конски сили може да се ускори от 0 до 100 за по-малко от 4 секунди.